Добър вечер, уважаеми госпожи и господа! Вие сте с новините на Zetra TV. Аз съм Токо Петкова. Акценти в новините на Zetra TV днес. Ловешкият общински съвет не си избра председател. Басейните в Плевенско са готови за летния сезон. В Троян функционира единственият за Ловешка област приют за животни. Общинските съветници в Ловеч не избраха председател на местният парламент на заседанието си вчера. Номинирани бяха трима общински съветници – Ирина Митева от ГЕРБ, Венцеслав Хаджиев от БСП и Иво Райнов от СДС. При тайното гласуване Митева и Хаджиев получиха по 14 гласа, Райнов – 2. Три бяха недействителните бюлетини. Вота си дадоха всички 33 общински съветници. Преди избора Общинският съвет определи процедурни правила за тайно гласуване и избра комисия за провеждането му с председател Фатме Моллова и членове представители на всички политически сили в местния парламент. Вътрешните работи Цветлин Йовчев поиска оставката на петима шефове на областни дирекции на МВР, сред които и на Плевенската комисар Мирослав Николов Петров. Басейните в Плевен са готови за новият летен сезон, информират от регионалната здравна инспекция Плевен. Все още обаче нито един от тях не работи. Трите басейна в Плевен и този в Гривица са готови за работа през лятото, информира доктор Ани Симеонова от РЗИ и Плевен. Тя уточни, че водните обекти са почистени и напълнени с вода от водопроводната система. Извършено е шоковото хлориране, след това върви поддържащото хлориране от съответната пречиствателна система. В РЗИ и Плевен са донесени и проби води, за част от тях са представени протоколи, че отговарят на изискванията, другите са в процес на подготовка на документацията, каза още доктор Симеонова. Община Ловеч създава консултативен съвет по въпросите на туризма. Целта е да се изгради местно звено за развитие, което да служи като двигател и координатор на инициативите в сферата на туризма, да обединява и насочва усилията на всички заинтересовани страни. Консултативният съвет по въпросите на туризма работи в съответствие с приоритетите на Националната стратегия за развитие на туризма и Общинския план за развитие на община Ловеч. Вече 3 години в Троян функционира единственият в Ловешка област лицензиран временен приют за животни, в който безстопанствените кучета от общината се радват на двуседмичен комфортен престой. Около 450 бездомни кучета са преминали вече през временния приют за животни в Троян, който отвори врати преди 3 години. Какво представлява обработката на едно куче след залавянето му, обяснява управителят на приюта Янко Белевски. Престоя на едно куче е 14 дневен в приюта, през който кучето се обезпразетява и чипира при захващането, след това се кастърва и ваксината се слага преди да се пусне кучето на улицата, откъдето е хванато. Поставя се ушна марка на ухото, което да покажем, че кучето е маркирано външно и е минало през приюта. По време на двуседмичния си престой в приюта, четириногите се радват на значително внимание и грижи. Всяко от тях се настанява в просторна клетка, която се почиства всекидневно. Има пластмасово легло, което се дезинфекцира след края на престоя, а дневният режим включва едно хранене с гранулирана храна и разходка по около час-час и половина. Днес в басейнова дирекция за управление на водите Дунавски район с център Плевен се проведе ден на отворените врати. Всеки желаещ имаше възможност да се запознае подробно с работата и дейността на басейнова дирекция за управление на водите Дунавски район Плевен. Предоставена бе и информация и за районите с значителен потенциален риск от наводнения. Басейнова дирекция Дунавски район Плевен проведе поредица от обществени обсъждания по темата в Плевен, Велико Търново, Русе, Вършец и София. Община Ловеч си връща изработеният преди повече от 20 години паметник, подписване на мирен договор с Византия в крепостта Ловеч от Асен. Тази седмица експертна комисия, назначена с заповед на кмета, ще направи оглед на мястото за поставянето му. Паметникът на Асеневци е изработен по поръчка на общината от скулптора Георги Гергов. Днес е Световният ден на околната среда. Това е ежегодно събитие под егидата на Организацията на Обединените нации. По този повод от Регионалната здравна инспекция в Плевен са разпространили образователни материали в три плевенски училища и няколко детски градини за разумното използване на храната и съхраняването на опаковъчните продукти.
Това е най-значимият и широко известен глобален ден за положително действие за околната среда. Темата за 5 юни тази година е «Мисли, яж, спаси» и е свързана с загубите на храна. За броени часове служители на районно управление полиция и областна дирекция МВР Ловеч разкриха и задържаха извършителят на убийството на 78-годишен мъж от Слатина. Това бяха новините на Zetra TV. Може да ни посетите на нашия сайт zetramedia.com. Нашите екипи пожелава приятна и спокойна вечер!